реших да пусна още едно клипче. И чакайте. Реших, тук ще ми бъде новото студио, тук ще снимам. Мисля да утре като се върна от училище, да пусна едно клипче на Brawl Stars и на Black Blast. Мисля утре да кача, а други ден мисля да кача на... не знам. Пак на Black Blast и на Parking 2. Така че... да. Като го кача и като стигнем 100 абоната, като стигнем 100 ще на giveaway ще таковам една игра за PlayStation 4, който я спечели и няма PlayStation 4. Като стигнем 10 000 последователи, раздавам PlayStation 4. Чухте? Това ще бъде след много време, така че да не го мисля сега, да го мисля за другите време. Аз не мога да говоря. Така че, чао!